Това е адът, кучко. Ключовете и портфейлът веднага. Не ме ли чу? Добре, сега слушай внимателно. Това е пистолет. Не си играй с мен, Белчо. Ей, на теб говоря. Разбираш ли какво ти каза, приятел? Господи, попадна на най-неподходящия човек. Това дяволите? Да не си посмял! Веднага отключи вратата! Спри! Спри колата! Спри колата! Господи! О, Боже! Караш по тротуара, човече! Той е за пешеходците! Спри! Спри, човече! Казах ти да спреш! Ей, това е камион! Казах, това е камион! Ей, това там е камион! Спри! Ами портфейлът, искаше да ме обереш, нали? Да, сигурен съм, че искаше да ме обереш. Ето ти портфейла, заповядай. Хайде, вземи го. Вземи го. Какво правиш? Това са пари! Съжалявам, имам още нещо за теб. Ослабях! Нищо не виждам! Ще стана сляп! Напълно сляп!